Когато ни трябват материали, често търсим в Google и проблема при повечето изобразения, които намираме, е, че са осветени или в горния ляпъгъл, или в центъра, както е тук, и когато ги повторим няколко пъти, за да разгънем материала, се получава нежелан ефект. Това може да го поправим с филтъра Other High Pass, като тук го нагласим, така че да получим максимално много детайл, без да се виждат големи детайли. Име тук. Сега ще създам един слой под него. Този ще го изключа. И ще си избера цвят. Например този. Ще запълня слоя. И на горния слой ще му дам Linear Light. Забележете, вече светлината в центъра я няма и този материал може да го използваме. Като мога да го донастроя от тук, Curves, нека да направим същото и за тази текстура на дърво. Това, което не ми харесва при нея, е всичките тези проблясци по дървото. Копирам първо слоя, за да запазя оригинала. Ще избера този инструмент Burn Tool и отгоре ще го наглася на Highlights. След което ще мина през тези проблясъци, за да ги премахна. След това този слой, който го получихме, ще го дубликирам отново. Duplicate Layer. И ще му сложа Other High Pass. Ще сменя фона в нещо сиво. Този сорт. Сега блендата на този горния слой ще сложа на Linear Light. Но не ми харесват проблясците отново по краищата. Затова ще дигна на Vivid Light. Това вече заприлича малко повече на илюстрирано дърво. Затова ще взема този слой, ще го преместя отгоре. Ако искам да е малко по-фотореалистично, ще избера Soft Light. И сега ще го нагласа с Opacity. Виждате какво прави този слой. Докато стигна до този момент тук. Нека отново да видим оригиналната снимка. Това беше тя. Това, което получихме, е тази текстура. Ако търсим в нашия сайт фотореализъм, то ще ползваме тази текстура, но това значи, че всички елементи ще трябва да са фотореалистични. Докато тази текстура не дразни толкова и същевременно се разбира, че става въпрос за дърво.